Променихме името на фестивала на Стара Загора Мези, защото фестивалът в Стара Загора ще бъде уникален сам по себе си. Това не е Софийския фестивал, това не е Търновския фестивал. Той има своята индивидуалност, своето лице, съвсем различни участници, огромно количество самодейност и талантливи деца, формации и певци от Стара Загора ще изпълнят ежедневни тричасови концерти, които ние сме озаглавили най-доброто от Стара Загора. Това е страхотен модул в фестивала, в който всички старозагорци ще могат да видят най-добрите формации, танцори, певци. Кулинарната част е важна, но не е най-важната. Провокираме хората да танцуват. И най-вече децата. Съответно имаме два танцови въркшопа, единия по български фолклор, всеки ден по един час, както и обучение по салса. Другата голяма цел са с над 1000 награди, които ще раздадеме за 4 дни, да провокираме децата да спортуват. Благодарение на всички клубове в Стара Загора, ние ще имаме истински баскетболни турнири всеки ден, благодарение на баскетболния клуб Берое. Благодарение на волейболния клуб Берое ще имаме открити уроци по волейбол всеки ден от 6, може да ги видите в програмата. Ще имаме таябол уроци, стрелбата с лък, пък в друг град нямаме такова нещо. Това е уникално за Старозагорската програма. Между другото, в никой друг град нямаме и открити уроци по волейбол и баскетбол. Имаме, разбира се, и други фантастични идеи, които сме включили в програмата, като звездния футболен матч. Той ще бъде, току-що разбрах, че сборен отбор между ветерани на Берое и футболисти от община Стара Загора, аматьорски, нали, непрофесионални, но явно подсилват се с ветераните на Берое, готвят се за матча, който ще бъде срещу отбора на Сърцето. В него участваме ние с Румънеца, Кристос, Пенс, Лео, Играта, Мир от Биг Брадър. Така, една плеяда популярни лица, които ритат благотворително футбол за най-различни каузи. Гъмзата е нашия талисман на фестивала. Значи той е най-добрия български, сърбите казват трубач. Гъмзата е човека, с който ние откриваме фестивала винаги. Той ще бъде в първия ден, който също е заглавен български вечер, но там може и румънска да бъде. Гъмзата е така, въплащава в музикално отношение Балканите, защото границите между сръбско, румънско, българско, гръцко, турско са в някои отношения са много размити, а той по-малко може би се е щипнал от всички тези държави и прави един изключителен концерт. Той е нашия талисман. В първата вечер ще имаме и страхотните трубачи Цар и Брод. Това са истински автентичен сръбски духов оркестър, който свири с Мирослав Филич на големите концерти в София. Реално погледнато, балканската музика е тематично разделена в тези 4 вечери. Гръцката ни вечер имаме 3-часов гръцки концерт, а в неделя завършваме с така про-българска вечер с български хип-хоп изпълнители. Виждате Играта, Лео, Спенс, Кристо и прекрасната Нели Петкова, която между другото в София поставя рекорд за 7 биса. В Велико Търново го подобри с 2, така че до момента има 9 биса рекорд в кариерата си. Какво ще стане в Стара Загора? Вероятно ще биеме рекорда от Търново. Неделната вечер се очертава да бъде доста зрелищна. Завършвам с едно много съществено уточнение. Това не е вечерен концерт. Това е целодневно безплатно забавление. То започва от 10 часа до 10-11 часа през нощта. Това е официалното работно време на фестивала. Като през деня имаме страхотни забавления и не само за деца, но и за техните родители.